Айде, 3, 2, 1. Ей, 4! 7 дни! 7 дни! Ей, Хайде тръгваме, че ще ни сбрули вятъра! Сандра току-що осъзна, че си забравиш теките. Да. Нямам ги. Обаче много интересно как можеш да си забравиш теките при положение, че те са у нас от една седмица. Някой би ги откраднал. Да. Дами и господа, последните двама. Златната двойчица. Представям ви Калян Кочов и Михаил Симеонов. Добър ден. Пускаме песен за прехода. Коя е това песен? Гошов почивка. Тук културната стойност на всичко, което правиш, просто беше опозорено. Това е втория ни преход, който започва с Гошов почивка. Помня накачване на върх комп също беше така. Там високо е най-доброто. Пиеме количка и с малко тръгваме към хижа леко. Имате ли някакви думи за прехода? Момчета, които искате да кажете сега? Нямам търпение да започнем. Мишо? Готов съм, дано и планината да е готова за мен. Чакай! Я повторих, че трамвая ще бъде планове. Аз съм готов, надявам се и планината да е готова за мен. Ще правим официално претегляне на багажа за E4. Приближете се малко, ако можете. Госпожица оператор. Така. Шанта номер 1. Александра Кирилова. Чакай, не го приближай тук. 12,4. Абал. Чанта номер 2. Валентин Ташков. 13,4. Абал. Така. Един дъмбел. Чанта номер 3. Михаил Симеонов. Това е най-дебелото нещо. Приближете, госпожица оператор. Аре бе. 13,5-6. Абал. Добре, да кажем, че Мишо ме води с около 100 грама. Да, като ми гепиш колонката да си я закачиш на теб. Ще Така, и най-леки от всички, който в момента няма вода, Калян Кочов, който можете да го видите, дами и господа, там. Нямам порно. Да, гледа порно. На истината. 8,5. 9,1. Абал. Това без никаква вода. Плюс 3 кила, 12 кила. 12 кила гордо. Това, дами и господа, бяха багажите. Няма да правим разбор на багажите, защото нямаме бюджет за филма, за да го направим това. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш! Продуцентите Нямаше казаха, че пари не за може. по-голяма SD карта за това. Да. Не. Тръгваме към пътеката E4. Може малко читваме в началото, Наглеем. защото на Мишо не му се ходеше. Представиш Мишо се е да го виновен. бехме катери. Аз бях готов да тръгна, ама Малю се отказа. Не, определено Мишо се отказа. Аз бих се самоопределил като аут-аут. Какво? Аз бих се самоопределил като аут-аут. Розови кристали. Но в същото време съм и бейсик аут. Аз съм много шантър, защото аз
му слушам Марсо Боксера, мога да слушам и пица, брат. След тежко качане, чакай. Ох, след тежко качане от Драгалевци. Това е машина, хижа, Алеко. Днеска цял ден пътуваме до тук. Да, виж ние сега ще го кажем така. Направихме го заради Мишо и Калата, защото на тях не им схожа, защото те пътуваха пияници и са изморени и не мога искам. Иначе ние с Санди щяхме да се качиме. Да бе, брат, наистина, ще идите до... Абе, мъслете бе! Настъпите и заеби. Много дипломатично това шагам да се. Защо ме ограбваш от моето мнение? Така, тук сме на хижа Алеко. Так му хапнахме, както може да видите. Пием чайчета, турбочайчета, такива. И е време за най-кулминационния момент. Момента, в който ще теглиме нашите тениски. Здравейте, драги зрители! Днес е понеделник вечер, 8:30. И както всички знаеме, сега ще се състои нашето вечерно издание на седмично тегляне на тениски. Тази седмица ще участват 4 човека, а именно Валентин Ташков, прякор ще разведе след малко, Михаил. Всеки се брава фамилията. И Санди. Александър Кирилова. И най-важен. Калян Кочов. Точно така. Аз съм аз. Така, сега тук са подадени 4 тениски. На случайен принцип аз ще тегля една тениска, като се допитам до публиката. След което тази тениска ще бъде ревюната, аз ще я погледна първо, ще се обърна и ще кажа кой е печелившия. Ще правим ревю на дизайна и след това човека ще я получи. Така, почваме. Тениска номер... Чакай, почваме, питаме вас. Коя тениска да избера първо? Чакай сега, коя е номер 1 и коя е номер 4? Почваме номер 1 това. Добре, нека да е номер 1. Немец! Това предполагам сега, да съм видял щампата. Така. Това съм аз. Люклер. Гъбш справим. Благодаря, което очевидно тази снимка, очакваха тази снимка определено. Знам къде е направена. Фотошопа е направен в месенджер, просто... Котката тук беше изгонена, което навлече гнева на местните служители на гарата. Това е великата бричка. Искам да благодаря на моите приятели. Тази тениска е размер Ел. Супер. Много съм доволен. Ще нося с голяма гордост по хижите. Добре. И ще... Професионален дизайн. Ще използвам мъдро, обещавам. Добре. Слагаме на моето. Така. Втората тениска. Готови ли сме? И това е на Санди. Здравей! Това беше иновативен дизайн, който е от Спонсов. Това е твоят прякор. Твоят прякор е Санди. Малко история, защо? Санди принципно не е ходил на преход с нас тримата, не беше на кой мине. Обаче решихме да я направим тениска, защото все пак е част от групата. Нейната ли е? И Калата като го взех от гарата, той каза, Санди, това е като... От Спонжбоб. Да. Пък имат много прилика. Може видите, тя има зъби отпреде. И тя има зъби отпреде. Разликата е, че тя няма зъби на другите, а Санди има. Санди има опашка, а Санди слага опашки на хора. Да. Така че, както виждам, и тя ще се катери също, както се катери Санди. Така, Санди, давай. Заповядай, Санди, връчвам ти... Официално връчвам това. Седни, господин Албан. Аз искам да оставя мястото. Следващата тениска... Не, тази си моята. Ще е на Въло. Тази тениска в нея беше вложен много голям творчески труд. Зверски фотошоп. Уменията, които се изисква да се направи тази тениска, бяха сравними се само с логото на Nike. Титанични усилия. Искам само да сте готови ли сте да видите тениската, вие изгледате на валката. Това е валката. Какво е това? Това е макашито, а това е Вимков. Това си ти надишан. И това е на фона много красиво. Прякор е... Подсечко. Надявам се тази тениска да бъде използвана с много дишане и много малко падане. Ето виж да се надишаш в планината. Ти си със същия къси гащи в момента. Да. И същия корем. Малко по-малък. По-малък е това. Така. Сега. И сега, най-важното. Човешката еволюция... Чакай. Стой малко. Човешката еволюция датира около 30 000 години. Като почнем от каменната епоха, имаме бронзовата ера
И стигаме на модерната история. Няма да минаваме по всичките епохи, няма по средновековие, древна античност и прочее. Възраждане. Но в крайна сметка, през един велик българин, Джон Атанасов е открил компютъра, който е лъжа, защото един англичанин го открил, но ще кажем, че Джон Атанасов е открил компютъра. Да, защото сме българи. И благодарение на този компютър и едно пособие, измислено 90-та година, благодарение на интернета, Adobe, и след това на Adobe, които са направили Photoshop, успяхме да сътворим най-важната тениска от всички 4. Така, тя е, в нея е включен много голямо планиране, координация с професионални дизайнери. Наистина професионални дизайнери. Бойко Борисов трябваше също да получиме, трябваше да говорим с мърча на ГЕРБ. Защото получиме разрешение. Искаме на президента. Усещам къде отива това. Чакай. И... Приближи. Тази тениска е най-професионално направената тениска. Искам само да кажа няколко факта. Реално снимката тук Искам да си направя това опит. има AI, защото тия панталони бяха до тук и тия панталони тук са AI генерирани. Мидирното ли направи? Не, това в Photoshop има един тул такова. Наистина професионален дизайнер накарах, така измъчих да го направих. Сега, и за надписа отзад мисля, че всички знаем какво очаква. Не е това. Това е прекрасно, наистина, не знам какво да кажа. Така, ето най-важната тениска от всичките. Когато в хижата има дерби кола, такова е чувството, което Мишо изпитва. Мишо, заповядайте. Надявам се да кажа някакво думи. Така, снимка, папараците. Моля само по един въпрос. Надявам се в все повече хижи да има дерби кола, за да изпитваме всички това. Така, това искаха да чуят все повече хижи да има 10 Танасова. И пилон. Да, и пилон. Пилони. Така, дами и господа. Така завършва първия ден на нашата експедиция. Това е нашата вечеря, нашата официална церемония завършват на тениски. Сега ще си ги облечеме, понеже това са ни официалните хижарски тениски. И така. Точно така. Време да станем униформени и спираме с цивилни. Следвайте пъти. Чао! Чешно е тук в туалетната. Туалетната има чешни. двама. Не, мече е двама. Ще наточим с заедно после. Не ще си спи утре сутринта. Малко нещо там отвън е питейна. Сигурен съм. Питейна, да. Сигурен си? Да. Яките и каде. Първо ставане в 4 часа. Как спахте, колеги? Няма се да е така, утре ще станем по нормално време. Прекрасно. А калата вчера беше някакво... Не. Втория ден също ще тръгваме по хубаво време. Времето така ще тръгваме рано, така. Ако вали дъжда. Утре ще има тръгване в 8-9, аз го виждам. Ден 1 на E4. Очаквани днес тежък преход. Да. Първи километри. Очаквани първи тежък преход. И така. Би партина, не? Мишо. Хубаво мазане с бепартен. Часът е 4:42. Часът е 4 и нещо. 4:42. И ние тръгваме към Черни връх. Посрещаме изгрева. Където няма и петли. Как се чувствате, хора? Страхотно! Искам да вероятно не се ходя. виждате. Нямам търпение да мина този тежък преход. Да. На къде сме, Валка? Червен. Пътеката. Пак съм колоняга. Айде, към Черни връх. Стигахме на Черни връх. Живи и здрави. То не че мога да ни случи толкова на това, но посрещаме изгрева през облаците с Юрая Хип и обратно Санди. Така, Санди, ти като наш почетен гост ще направиш първото ревю на хижа. Как ти се стори хижа далеко от 1 до 10 с коментар? Първият коментар ми е, че муската беше 10 лева. Да, муската Това беше много директно скъпичка. 5 точки надолу. Да, аз мисля, че 10 надолу. Нали? Да. Не, реално, стаите не бяха зле, смисъл беше си. Беше. Чисто- Леглата бяха пружени и много гадни. Що бе, моето беше добре. Аз си казах да си смениш леглото. Айде 5 го оставяме, само заради Пет. муската.
Ма реално хижарите не бяха много хижари. В смисъл това беше малко хотелско. Каза, че не иска да се събужда рано, затова не ще почиваме малко. Реално нормално, той е понеделник вечер някой да спи на хижа леко. Така, 26 лея за Айвис. Кала, ела са кажи. 3 от 500. Калата е рутлес тази сутрин. Сега ми чака. От Той нямаше 10 кой да там. дискутирам, това беше зле. Погледнете тази вкусотия. Not sponsor да дал. Не са ми поетили, така че няма кажа откъде ги. Да. С микроволни момент затоплиха яденето. Не ги пкай. Така. Така, колкото до хижата, по скалата от 1 до 10 не мога да дам по-малко от 5, но не мога да дам и повече от 5. Така че ще дам точно 5. Имаше условия, имаше някаква храна, обаче ми е много... Няма го този момент на хижа. Това е софиянска хижа, виждал, буквално Витоша. Постигаш с автобус до Трябва там. да съм политкоректен към софиянците. Да. Виждал, не може това да не допусти. Добре, аз ще кажа моето ревю. Моето ревю е 2 от 10. Аз съм брутален, защото просто... В сравнение с другите хижи, на които най-вероятно ще бъдем, тази ще бъде най-слабата. Не беше лоша, но не беше лоша просто заради... Помниш ли хижата на Мусала? Да. Не, в тази Тя хижа... беше по-зле. Да, тя е едно. Тя е буквално едно. Не, тя е минус. Реално една хижа, Не само едно. реално 2 я давам, защото има някакви неща, обаче те са 2 от 10. Не е като да е негативна, автобус просто до я нея. липсва. Просто има минуси много. Мисъл, един от минусите е, че има автобус до нея. Реално. Поне за мен. Мисъл, от към E4 хижи, тази е от сравнително по-слабо и като обстановка, защото е много е туристическа. В смисъл, да, градска. Нищо лошо и че за хижи, смисъл, прекарахме си добре, хапнахме, нали, такова, легнахме, ма нищо специално нямаше. Абсолютно нищо. Така че 2 от 10 от мен. Така че... Да. Чакаме слънцето и поемаме надолу за Клисура. Сме заредили още вода. Ще заредиме на някой от чешмите по-надолу или на Смиля. Аз му казах на този някой, че няма чешма. Да, сега казвам го за филма са. Санди беше права. Мислех си, че имаше чешма точно под Черни връх, ма нямаше. И сега забелязах, че тук има библиотека. Може човек да си вземе книжки. Това и някакви други неща. И така. Това ще ме изгребя. Тръгваме надолу към Клисура. Спряхме тук на около 7 км от старта, на около 2,5 от Черни връх. Пътеката вече отклонихме се от синята и спряхме да заредиме на той чучурчи, който знаех със 100% ще го има. Бях на 100% сигурен, понеже вярвам много руксмалца. Поне 4 пъти каза, че е сигурен и поне един път излага. Аз обичам да залагам. Аз съм човек на риска. Искам да ви покажа какво става. Не е зле реално, може да изглежда зле, но реално са по-ни сравнително бързо. Това планина. Сани. Що осъзнах нещо. Взел съм си ключовете за обчищи. И аз така. Групово
Вижте какво ще правим. Сега с Мило ще сменим чорапите. Ти си ги увисиш на чантата. Ще се поразяваме докато ходиме. Като се намога пак чорапите, деца ти в обувките, смениш пак и те ги слагаш на раницата. Фак, схващам се. И ги алтернираш просто. В смисъл на всеки 2 часа да ги сменяш чорапите. Ама аз нямам си на чорапите, ако сменям на всеки 2 часа. Не ме чук какво казах. Взимаш вторичи в чорапи, ти ги закачиш на раницата. Те сега да ще съхнат. Стара ще са относително изсъхнали и ги обуваш пак. Те да поемат влагата отвътре. Само че той като един си скипеш има само един чифт чорапи, нали така миш? Имам един чифт такива чорапи. Майната им. Да. Колкото да имаш плишки, дай си ден. Айде, айде. Калата. Нали още няма пришки, пък... Значи той на спусканията е спец. О! О! Ре! Не. Във филм съм взел да участва, тя саботира филма. Не си ме питал да не искам. Така кажи бе готин, какво си заувъртал. Сладур си ти, ама си малко глупав. Петарката ще иде при сестра си. А нас последните не да закака. Няма как на търгом 10 лева. И името си казва той е Ева. Казвам се Адам. И много съм едмит и много знам. Накрая пак надавате нещо. Тапанари, пияници. Тук сме на заслон с Мило, той е ей там, ние сме седнали на пека да си изпереме чорапите и обувките, а така да си ги изпечеме и краката малко така да ни поизсъхнат. Как ви стори до тук, хора? Супер! Отчаиващо място. С Мило отчаива. Ме е супер. Само ето малко беше подгизнало в началото. Мокър съм като смокач, където види батка с ниска култура с БМВ, толкова съм потен. И мокър. Оле, Иване, как може такива неща? Това някаква кола. Да. Май, или е ветъра. Не, кола е. Това е самолет. Сенин! Айде идват да ни ходят, надучиха ни. Така че шмата няма май да е тук, тя май малко по-тук надолу. Ама ние сме се напълнили, така че едва ли ще ходим на нея. Ето ги нашите колеги. Перник. О, жегата днес ще е на макс. 29 км ни остават до Клисура. И така. Ами като това го ме е без ръце, само ще трябва пак. Това много мери моля ли са? Да, новата песня. Дайте му раницата. Аз съм фотографията. И аз искам това. Благодаря. Кала, чувстваш се като... Супер. Какво се чувстваш? Тая ще на. Без шапка.
Колко е шлив. Готов. Као, къде е червейчето? Къде лази червейче? Малко ти разбрали Това е го? въпроса. Не, тя не се опитвам. Ето, загатнах ви. Малко ти... Мишо има червейчета в дупето, казват се глиски. Мишо, я покажи. Добре. Това е пътя. Това е гората. Това е червейчето. Къде лази червейчето? Специален поздрав за Дидо Караджов, който ми каза тази гатанка. В гората? Не. Не. България? Не. Значи ще наблегна на въпроса. Ето пътя, гората, червейчето. Къде лази червейчето? Лази. Това акцентира с много пъти. Да. Да. Чакай. Лази на корема си. Точно беше опция. Какво? Не. На какво лази? Предавате ли се? Чакай, ще помисля. Не, няма никак да се предам този тъп вид, този тъпов гатанка. Да, тя е мим гатанка. Калата няма да се предаде. Той има прекалено голям интелект. Мишо, Аз? ако покажеш дата червейчето на щеките, и ако го покажеш на ръката на друга, винаги ще лази на едно също место. Отговор е един и същи. Винаги. Винаги. Да. Това е хубаво. Просто, нали, трябва да се покаже целият етюд. Може ли да го замразиш просто? Покажи го и го замрази пети накрая. Калата иска стоп кадър. Снимай си го, ако искаш. Това тук пръста ми е червейчето. Това е пътя, това е гората. Това е червейчето. Мисля, че няма особено значение. По принцип не. Има Къде лази червейчето? Лази. Къде лази? В Витоша сме са, не знам. Не. Не. Значи, където я се намираме, като ти задам този въпрос, отговорът ще бъде един. Не. Мим. Аз че съм като неграмотен мимър. Защото не знам. Абе, тук, защо няма достатъчно гора, бе? Земята лази червия, принцип. Не лази нито по асфалта, нито в земя в гората. Не. Грешен отговор. Това вече го казахме. Не, как? Казахме. В почта иска да кажа, какво не? Няма значение, грешен отговор. Аз че. Пак е грешен. Червей. Моля? Къде лази шивания червей? Предаваш ли се? Да. По нервите ти. Много добре. Идеално попадение, страхотна лойка, затова тази игра е велика. Къде? По нервите. Као, имам документирано как ти се предаде. Нямаш се да Но нищо. За да не... Такова на калата, да кажа само, че калата за 10 секунди му отне да разгадае една такова с цифри. Обаче после 10 минути за да разгадае другата. Така че с асансьора му отне доста време. Добре, че беше шанс, защото аз поне още половин час щях да ги пържа. Мисъл... Чакай, Мишо, тази гадка не е обаче правилно зададена. Защо? Тя е мим. В началото не ми ладеше по нервите. Да винаги... В началото, като почва да го отгатвам... Ами дай то, ако успеш да отговориш. Идеята е, че го проточвам страшно много. Реално това е супер добрата загадка. Няма и тази загадка е... Не е с константен отговор, защото аз... Не. Да. Този отговор, виж сега, ти никой няма да го познаеш първия път без да го знаеш. На обяда. Калата нещо се дразни на някакви... За тези, които още се колебали да тръгнат, не го ми... 1 километър и малко с малко наклон за голям дъбелец. 11 км от Клисура. Времето е жега, ама доста добре. Хапнахме, почиваме и ще ходим. Реално това е целият преход. Ако някой ще види какво е преход, ходиме, спираме, ядеме. Охо, вижте, болечка. Заповядай, подарявам от мене. Малко се бори с космоници, ама ще се прегори. Да. Най-вероятно ще изям за екстра протеин. Калата ще изнася своята реж за 10 км. Като ми изминаха първите 1 и 10 км, не усетихме почти времето. Само водата в нашите обувки. Джвакаше като блато в село, което е принципно доста безводно. Валката на първо место не ни послуша съвета, за което го разбирам. Това все пак е валката.
Затова сме го взели и на преход. Искам да му благодаря за неговата твърдоглавост. Все пак тя ни събира заедно. От друга страна искам и да благодаря на другите двама члена на групата, Санди и Мишо, които послушаха моя съвет. Като разумни хора мислещи, разбирам, че го послушаха. Те все пак са разума на компанията. Аз, както виждате, съм говорителя. Искам да кажа, че тези 11 км бяха изпълнени с не много живопис, с доста повече облаци, малко и много вода в обувките и нито една пришка, освен привалката. Нямам пришка. Това технически не е пришка. Голям мазол. Следващите 90 км, за които ще направя още едно изявление, са все така без пришки, много по-живописни, което гарантирам, защото Витоша и Вирила не ги броя за планини, но се надявам да останем все така сплотени, хижите да имат топла храна и топла вода, времето да е с нас, Топли хижари. и най-вече да имаме топли отношения. Да ви пожелая щастлив ден! Благодаря ви и се надявам следващото включване да съм все така бодър, да добре изглеждаш и с хубава брада. Скромен. И скромен. И скромен. Благодаря много. Може да затваряш. Цак, кът. Ако не искам. Тогава ще продължа да говоря, но ще са набивалици. Добре. Заслон с милион, още не влизайте. Добре. Редно ли е да се кара с 180 км в час? Последна спирка преди Клисура. Как се чувствате, хора? Жегата е на макс, аз изпих цялата вода. Мишо и той е на поне последни глътки. Are you ready, kids? Ей. Може да не сме реди, но сме много ход, защото жегата е на макс. Тъй. Това е. Да видим Мишо до чешмата е по-добро от... Даже не мога да измисля по-добро. Няма по-добро. В смисъл няма такова нещо. Даже. Изпих си преди 5 км водата. Майко няма, малко има вода. Мишо, как е водата? Като жарен човек е идеално. Значи да. Точиме на чешмата. Дай си канчето. Канчето. Правим резюме на днешния ден. Мен ми показва 42 км, което принципно щеше да е нормално, ако го бях пуснал от Хижа Леко, обаче аз го пуснах 1 км след Черни връх. Така че почвам да се чудя колко реално е дълъг този преход или колко ние сме си го удължили, въпреки че не помня да сме се губили.
Аз си мисля, че сме го удължили. А реално по книгата колко трябваше? По книгата е 6 до 24, 18 и 29. Даже не трябва да е трудно и да е 40. До 40? About. Ходиме точно 13 часа и половина. About. Хайде за 13 часа и половина. Сега почне сме стигнали селото, но това е буквално на 4 минути. About. Калата вече е там. Вече е ядосан с пришки. Аз не обичам да си представям такива гадни неща, ни големи мазоли и такива неща. Ам да си ги пукал, но беше доста не, беше ядосан заради пришките, го разбирам. Прехода не му хареса. Се моткам, защото последните 10 км ми отказаха краката. Не е проблем. То всички се моткаме. На последните 10 км то не е да. Така че да отиваме в селото, хапваме, пиваме и да почиваме. Чао, помахай! Точно срещу белия бус. Ой, пишка, не видиш. Stay alive, stay alive. Село Клисора пристигаме. Там дираше по най-стръмното, изведнъж. Да. Чао!